Здравейте с четвъртата част на видеоръководството за работа с XP ORHIX. В това филмче ще разгледаме значението на всички неща, които виждате по дисплея и функцията на основните копчета по дистанционното на XP ORHIX. За целта може да хвърлите един поглед и на четвърта страница на ръководството, което получавате с вашия ORHIX. Искам да започна от там, че когато XP ORHIX засече някакъв сигнал, ID на метала, стойността на числото на засечения метал, се визуализира в нов дисплей. Ето да демонстрирам. Вземаме един цветен сигнал. Виждате, че това е на нов дисплей, дава ID на метала и вероятността това да е желязо. В случая няма вероятност това да е желязо. Ако вземем черен сигнал, тогава виждате 0,0, но възможността това да е желязо е много голяма. Това е новост. При XP Deus нещата не стояха по този начин, там нещата бяха решени, че ID на метала се виждаше директно на дисплея. Нека да продължиме с информацията, за която ви говорех. На най-горния ред виждате името на програмата, която ползвате в момента. Ако забравите как се сменя програмата, производителя ви напомня с този символ, който ще го видите тук. При натискането на това копче може да сменяте програмата. Под нея имаме и честотата, с която работиме. В случая работим на 17,2 кГц, но може да я смениме. До тази информация в дясно може да видите нивото на батерията на вашия ORHIX. А именно, ето сега това е стойността на телефончето, стойността на батерия на сондата и се сменят постоянно. Виждате го тук. Когато се зарежда или когато се използва апарата в много гореща обстановка или се съхранява или зарежда на много студено, е възможно стойностите, калибратора, това, което ви показва за състояние на батерията, да не е толкова акуратно. Не се притеснявайте, просто самия калибратор не показва добре и това се оправя с преинсталиране или изчакване за пълно раззареждане на батерията. По-надолу ще видим нещо много важно. Ground Level. Някои колеги могат никога да не видят стойности на този показател, а той е много важен. Той показва състоянието на съдържанието на железен оксид в земята. Ако то е голямо, стойността е много голяма. Това придружено с голяма стойност на земята води до това земята да е много тежка, много трудна за работа, объркване на апарата и така насетне. Нека да видим на тази земя тук колко. Ето виждате, това са 2-3 единици, което е доста малко като стойности на железен оксид. Под него ще видите две числа. Едното число, което е в дясно, на помпай, ви показва текущото състояние на земята. В случая то е 72. От лявата страна стои стойността на земята, която е настроен вашия апарат. В случая, за да ги изравните, единият начин с плюс и минус да коригирате вашата стойност, другия вариант да натиснете пин-понт еднократно и да стане. Напомпай. Напомпва се, натиска се и готово. Фанахме грунт баланс. Отново повтарям. Дясната страна е състоянието на земята, лявата страна е вашата настройка. Под тези стойности вече виждате съответните иконки и бутони, които ги контролират. Започваме отляво. Това копче при натискане се включва и изключва цялото устройство и задържане. При еднократно натискане влизате в меню опции, които сме разгледали подробно в видеята.
както и за влизане в подменютата. С това копче в случая се излиза от опции. Средното е за влизане за настройки на конкретните характеристики на програмата. Ето, тук може да сменяте честотата, реактивността, дискриминацията и така насетне неща, които ще бъдат разгледани в други видеа. Отново излизаме от тук. Искам да подчертая, че при пускането на апликацията GoTerrain с натискане и задържане на това копче ще бъдат прехвърлени данни по местонахождение, запис и стойност на засечения сигнал. Това в случай, че искате да имате такава връзка и да си събирате така информацията. Тук това копче може да включите или изключите. Значи, при еднократните натискания сменя програмата, както казах преди малко. Но ако задържиме дълго, минаваме в специален солт режим. Режим грунт баланс. Особен, при което стойностите се устройват от 0 до 30. Специален филм сме разгледали и това нещо. И изключваме. Под тях се намират двете копчета за плюс и минус. Примерно, ако вляза и искам да сменям нещо, с плюса и минуса правя съответните настройки. Когато натиснеме копчето Pinpoint за повече от 2 секунди, започва да минава в режим Pinpoint. Но когато, и излизаме от Pinpoint, но когато искаме да правим бърз грунт баланс, еднократно щракване върши работа. Напомпай. Ето ви го. След като засече, ето, напомпай. Ето 77. Искам да обърнем внимание отново на грунт баланса, въпреки че ние ще говорим в специален филм за това. В случай, че не движите много време сондата и земята, ето както в случая е слаба, ще видите две чертички. Това означава, че няма достатъчно силно ехо от земята. Работете си и не се притеснявайте. В долната част на устройството, по подобие на Деуса, може да видите и жак, в който в този жак вкарвате зарядното, както и дата кабела за преинсталиране. От другата страна може да вкарате и обикновени слушалки. Съветвам ви оригиналните жични слушалки на XP поради две причини. Първо, те са предвидени за работа с дистанционното и с многотонални дискриминации, каквито са примерно при Деуса, но и формата на самия жак е особен. Това са основната информация, която имате на дистанционното на ORHIX. Гледайте и други наши видеа, за да видите и другите функционалности на апарата. Успех!